Ако се чувствате недооценени, това, което може да направите като противодействие срещу такова едно усещане, е да си представите, че имате слава, че респектирате хората и предизвикате уважение от тях спрямо вас. И заедно с това трябва да се насладите на това усещане, което ви дават тези неща, и да си помислите, че може да го постигнете в действителност. За целта трябва да направите отличен анализ на това какво трябва да промените в живота си като цяло и да си поставите за цел да постигнете тази промяна. Ако искате да имате тая промяна в живота си, т.е. ако искате да се почувствате така, както сте се почувствали, представяйки си, че имате слава и предизвиквате респект и уважение на околните спрямо вас. И ако си помислите, че ще бъде трудно това, което искате да постигнете, отново си припомнете усещането, което сте изпитали, представяйки си, че имате слава и че хората са респектирани от вас и че ви уважават и че ви харесват. Тези неща са необходими, защото ако човек се чувства потиснат поради някаква причина, това може да не му даде възможност да се чувства щастлив в живота си, каквото и да прави. Това може да бъде пречка, за да се чувства щастлив в личен и професионален план. Освен това, това може да го реши от това да чувства душевен комфорт, а при такава една ситуация е възможно да не може да прилага методите от методиката за закона за привличането, фрагменти от която казвам с видеята, не можейки да прилага тази методика, съответно няма може да направи така, че да работи в посока за сбъдването на своето желание. Така че понякога човек трябва да отстрани причината, поради която не може да се настрои като цяло да мисли позитивно в живота си и тогава да почне с специфичните методики по отношение на закона за привличането, чрез който да се опита да сбъдне дадено свое желание. Това е, което мога да дам като кратък съвет, ако се чувствате недооценени, защото такъв е формата на видеото и това мога в рамките на този период, какъвто позволява съответно видеото, да ви дам като съвет. До нови срещи, приятели!